Така хора, тук съм и ето го и втори епизод. Сега, както ви казах, тук ще направя същото и покрив няма да му правя, както казах. Ще го заграда и ще го направя по-яко. Значи, само да видя това колко е широко. 1, 2, 3, 4, 5. Значи се върна, когато го направя това, ето тук. И да. Така хора, тук съм и вече направих другата страна, само че е по-голямо от другата страна. Чакай, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, еднакви са. Ето как се получи. По средата няма да има нищо. Да смятаме тук да направя едно. 1, 2, 3. Така якото е, че от моят микрофон не се чува нищо, ако някой говори в друга страна не се чува. Защото съм си го намалил. Така. То не е заради микрофона, де? Може и заради микрофона. Не знам. Добре, тук ще трябва да го направя. Ще го подобря малко моста и ще се върна. Така, както виждате, вече го направих. И смятам да правя нещо друго. Чакайте. Така. Сега ще слагам стълбички, да не могат да се фърлят хората. Така, сега от другата страна трябва да го правя. Така хора, ще се върнем и... Не, всъщност, да, ще се върна, когато ги направя това и от друга страна, да. Така хора, тук съм. Ето го направих го. Тук съм пропуснал. И... това прилича на... такова... кладенец, но... всъщност не прилича на кладенец. Точно това прилича, ама както и да е. Разбира се, че е нещо като мост. Тук ще има фонтан. Така. И там ще измисля нещо и ще се върна като го измисля и го направя. Така хора, измисля го, дори го направих. Ето тук с водичката. Прекрасно стана. И смятам да сложа глоустоун. Тук. И от друга страна. Така.
Така, доста якочко стана. Само че добре. Така, опа. Тук съм го направил така. По-яко се получава, като е така заградено. Също така, Райан Бега ще участва в някои от клиповете ми. Ще има линк в описанието за неговия канал. Така. Доста яко ще стана. Това ще е последния епизод. Не знам, доста яко да се стана, но смятам да е последния епизод от това. Така. Надявам се клипът ви е харесал. По-точно поредицата, която е това епизода, но пак се поредица. Надявам се клипът ви е харесал. Чакайте малко така минем. Аз бях Дрогер и чао!